Отново викахме неволята. Този път за подложките на тази седалка, която е от Паспорт, и сме я сложили на Lynx. Идеята е да свалим центъра на тежестта възможно най-ниско и каяка да стане супер стабилен дори и на високи вълни. Сега първият ми вариант беше с една подложка тук отпред, но не можех да си прибирам примамките и трябваше да седат тук. Не е болка за умиране, но сега като може да се прибират, защо да страдаме и да си причиняваме неудобства. И съответно тук си направихме тази подложка, като тя тук има легло за тази част. Първо да покажа, може да се отигне каяка, супер стабилна е. И така, с една ръка не е неудобното начинание. Сега, тук следващия проект е, сега съм го направил да може да влиза ключа точно и нали, да може да се затегне гайката. Но за по-голямо удобство днес направихме тест. Ще направим тук, ще бъде с легло, просто ще се принтира с легло за гайката и по този начин това ще може да се слага само с помощта на отварка. Да се улесни максимално. Не, че това ще бъде най-честия проект за изпълнение, но поне още два знам, които ще трябва да се реализират.